Ние сме Office One, компания с над 25 годишен опит. Притежаваме световните права върху марката. Имаме повече от 40% пазарен дял в България и над 110 000 продукта в портфолиото си в цели 16 продуктови категории. Опитът ни е базиран на хиляди реализирани проекти. Именно това ни позволява да поддържаме лидерска позиция на пазара и да предлагаме цялостни решения на клиентите. Нашият екип от професионалисти ще реализира вашата интериорна мечта – от идеята и 3D проекта до монтажа. Всичките ни клиенти получават персонално внимание и цялостни решения. С лоялната ни програма Office One Club ще трупате точки за подаръци, докато пазарувате с отстъпки. В нашите шоуруми ви очаква изобилие от продукти за пълно обзавеждане. Открийте цялостни решения във всеки от нашите над 60 магазина в цяла България. В тях разчитате на професионална консултация от компетентни и мотивирани млади хора. Работим с стотици училища и детски градини за модерна трансформация на учебната среда. Имаме най-големия STEM шоурум в България и предлагаме специализирани училищни стоки и оборудване в каталога Модерно училище. Собствената ни печатна база разполага с над 30 последно поколение високотехнологични машини за изработка на различни видове рекламни, брандирани и персонализирани стоки. Така гарантираме на клиентите качествен и завършен пакет от услуги, необходими за успеха на техния бизнес. Нашите над 130 000 бизнес клиенти знаят, че имат верен партньор до себе си от началото до края на проекта. Неограничените ни възможности са благодарение на екипната работа и модерния ни логистичен център. Последно поколение система за обработка на стока позволява безпогрешно изпълнение на всички наши поръчки и възможността да предлагаме висококачествена фулфилмент услуга на своите клиенти.